Аз си в обратната посока. Какво е не е истина? Чакай, е тук, значи задръстването продължава 10 км след, след тунела. Тук е сега вече карт. Сега ще се натрупа опашка. Аз трябва да отида на 1700 после. Да взема нов контейнер за Париж. Сега отивам да го остава тоя тук на някакво ново пристанище. Такова не съм ходил. Някакво банк. Банк се казва. То е някакъв район на Екерен. Да, изхода за Екерен и по Норделан. Казва се Мега Райт Банк. Мега Райт Банк. Няма номер на пристанище. Мега Райт Банк. Иначе е да. От дясната страна на Антверпен е. Обаче единствено от нови терена и той доста сериозно натиска. Ай го пусна да ме изпревари. Че белгийци. В момента изобщо не бързам всъщност. В момента е 3:20. Сега като го оставя контейнера, тара ми е за 1700 от 18 часа. В смисъл в 5:31 минути ще мога да се чекна на компютъра. Нищо от 18 в 5:30. В смисъл трябва да е минала една минута след 5:30. Мога да такова. Ей, та Тесла. Излезте от магистралата. След това продължете на. Ало, някъла. Аз ще ме легна да се наспъса. Предния път така напрех, между другото. Тук на 1700 редовно пускат тар за след няколко час. Ама тъпото е, че... Трябваше да завия надясно ли, защото така ми го дава. Не, ще си излезе тук на изхода за Екерен. Да, в смисъл можеш и от тук, ама трябва да карам по тази вътрешната улица. Да. Ето тук през изхода на Екерен е най-чисто.
Защото въпреки, че сега не има движение, той от тук сега да я бях послушал навигацията, няма задръстване, кой знае какво. В смисъл пак си има, ама не как беше допреди 2 месеца. Продължавам бе мацката е, продължавам. А, ще отида. Всъщност много съм на кантар, защото има задръстване в обратна посока, а не ми се минава през тунела. В смисъл, ако бях близо до там, щях да мина, ама всъщност сега ще запала колата, ще ходя си купа някакво месце. Защото сега си напълних вчера газ в котлона. Тук от една седмица не сме да купа нещо такова, което се готви. Защото газта беше едвам. Едно кафе 5 минути очакаш да кипне. Ама сега вече имам гъщица. Ще ходя си взема някакви паржолки, защото една седмица даже яйца не съм си пържил. Не, яйца май си пържих, ама не мога да се сетя. Уха! Точно така. Ще запала колата и ще ходя до Стаброй. Защото тук в Екерен на Карафура се радат през един метър отвънка и един излезе, друг влезе. А на Ставроек не е така. Пъти нищо не се вижда, има и някаква мъгла. След 550 метра продължете надясно. Ай, ванзът. Ай, много весело и така.